Черна гора, която отчита увеличение на мигрантския поток през страната по нов маршрут към Европейския съюз, обмисля да вдигне ограда по границата с Албания за спиране на нелегалните мигранти. Информацията разкри представител на черногорското правителство, цитиран от Reuters. Трафиканти на мигранти създадоха нов коридор на Балканите, който преминава през Гърция, Албания, Черна гора, Босна и Хърватия. Босна и Херцеговина все още не може да се оправи с хиляди мигранти, които са блокирани в държавата, след като преминаха през коридора Турция, Гърция, Македония, Сърбия през 2016 година, който вече е затворен, след като Анкара се съгласи да спре потока от мигранти в замяна на помощ от Европейския съюз и други отстъпки. В случая на по-голям наплив на мигранти, ние можем да вдигнем бодлива ограда по границата с Албания, предупреди Войслав Драгович, директор на Черногорския отдел за контрол на държавната граница. Драгович добави, че албанските власти често отказват да приемат връщаните от Черна гора мигранти според двустранното споразумение за реадмисия.